коста. Ма ти го държиш натиснато ли? Да снима. Да, бе, сега съм го включил. Ето бе, открих за светлината къде бе, Георги. Намести го. Ето така е добре. Не открих го ти от един месец. Какво 3 месеца го имаш? Ще снима откъде долу англичаните. Отделно изкопах. Ще снимай там точно Барбалака. Къде ги фащаме. Стани бе. Стани снимай. Чакай малко намествам тук. Моя пувката. То не се вижда нищо така, как ти мислиш ти. Една минута там снимай Барбалака. Аре бе. Къде е там бе? Офто и бялото в далечината е ферекчето. Ферекчето ли? Латка снимай. Латка снимай. Барбалака. Барбалака. Види къде. Сега го снимай. Снимка да виждаш? Пувката. Как ще се вижда ти тъшак ли си правиш, бе? Не се ли вижда пувката? Я увеличи малко. Не може увеличено. Увеличено е. Ти къде снимаш, бе? Колко хуй